декември, зала Фестивална, 19 часа. Честит 9-ти рожден ден на телевизия Планета. Шоу-концерт с празничните поздрави на звездите на Планета Пайнер. Един бляскав мегамикс от настроени и танци с най-големите хитове на годината и специалното участие на всички вас. Билети в търговските центрове на Близо и музикален магазин Планета София. 1 декември, зала Фестивална, 19 часа. Заповядайте на празничният хит-концерт 9 години телевизия Планета.